Simone, ogni male che mi sei usata. Voglio sì, i moje sladka maga. Нека да бъде специално и за персонала. Така като ви гледам страхотно. Малко бъде. Моля, дай ми малко време.
Обаче днеска ще ти вземам паричките. Аз ще чакам. Стижите ще пея. Стижите вече замоля. Година си ти отсреща. Хайде бе. Ама за бъдеще му пожелаваме винаги да удре голови. Хайде, колеги Лавинов. Хайде хубавата деветка. Съжалявам много, а голмайстро е Илияс. Да е жив и здрав. Много му благодарим. Такъв хубав гол не съм виждал от много години. Да е жив и здрав. Ама днеска. Само днес. Сега ще ви кажа едно нещо. Бошко без целия оркестър е нищо. Същата работа и в футбола. Илияс без ферито е нищо. Значи един друг се помагат. Аз съм нищо, ако съм сам. Ама виж колко човека имам така. Нека са живи и здрави винаги да вкарват голови. Ама да не кажем с цинизми, а най-силно разбираш ли. Айде един хубав тичек специално. И за гостите от Омуртак, нека са живи и здрави. Айде, колеги. Лама вече как е чакал, че музики ги цело. Специално за Илияс голмайстъра, ама хайде да дигнете ръцете.